Здравейте, приятели на Fantasy Premier League! Сега ще ви покажем колко бързо и лесно можете да се присъедините към частна лига. За целта логвате се във вашия акаунт на сайта на Fantasy лигата и от менютата избирате Leagues. Ето тук виждате глобалните лиги, в които членувате. Това са лигите, които автоматично влизате в тях. За да се присъедините към частна лига, в която можете да играете с вашите приятели, избирате Join League и тук избирате Private League. Така, давате Next и сега ще трябва да въведем кода за частната лига. Всяка частна лига си има свой собствен уникален код. В случая аз въвеждам кодът за нашата лига на Fantasy Premier League България. Той е свободен. Тази лига е свободна, така че всеки, който желая, може да се присъедини. Ето, въвеждаме кода, даваме Join Private League и вече сме в лигата. Като цъкнете върху самата лига, тук можете да видите всички играчи, които са се записали до този момент, както и техните точки. Това е доста елементарно.